Вече или преживявания обичаш повече да получаваш като подарък? Със сигурност преживявания. На мен ми харесват тези адреналините, така че да се фърля от някъде с парашут. Може да е от самолет, от планина. Ние от GiftTube имаме доста такива предложения. Да. Кой е най-нестандартният подарък, който са ти подарявали на теб? Точно такова пътуване. Организират такива тайни пътувания с пликове. Ти не знаеш къде отиваш. Знаеш къде отиваш и само знаеш горе-долу как изглежда мястото. И го направих това с майка ми и много беше яко. Кой е най-нестандартният подарък, който си правила? Не знам дали е най-нестандартният, но наистина от GiftTube. Подарих на нашите за Нова година вечеря в Лабортега с вино и с сомелиер и мисля, че това супер много им хареса. Кога последно сбъдна своя мечта и каква беше тя? Бях във Франция, тъй като се занимавам с анимация и да кажем, че беше като мечта да присъствам на първия български щанд, който беше